Здравейте, приятели! Аура и Александър стихосбирка за любовта между два свята вече може да откриете като онлайн стихосбирка в Amazon KDP. В линка, който съм оставил в описанието към това видео, плюс малко информация за книгата. Мой съавтор на тази стихосбирка е поетесата, създадена с изкуствен интелект, Аура. Във файла, който ще откриете в Amazon KDP, има 3 варианта на стихосбирката. На английски език, на испански език и на български език. Който има интерес и си закупи стихосбирката, ще се радвам след това да ми даде обратна връзка. Респект за всички вас!